Треската за шоу е обзела цялото даскало. Като зомби епидемия. Всички са си загубили ума в конкурса. Какво мислиш? Не е правилно да изразявам мнение. Все пак журирам и трябва да съм безпристрастен. О, ами ако те подкупя? Приключих с корупцията още миналата седмица. Просто исках да целуна гаджето си. Добре, тогава може. Кажи поне кои са ти фаворитите. Нямам право да кажа такова нещо. Трябва някой да ме мотивира. Моля те, моля те, моля те, моля те. Добре, ама не си учил от мене. Ти си ми сред фаворитите. Yes! Брат ми и Бея също имат голям шанс. Да, бе. Да, що? Песента им е доста готина. Кое точно им е хубавото? Наприпа вият като настъпани котки. Говори за най-добрата си приятелка и за брат ми. Не, аз бих се радвала, ако спечелят, даже много. Просто им чух репетицията и не сметах, че ще ги харесате. Успокой се. Нали целта беше да се забавляваш? Аз се забавлявам. Кой има повече шанс? Аз или те? Случва се най-лошото. Този конкурс поражда зависи на чиста игра. И то между близки хора. Така трябва да се изразя. Ехо, как върви? Чух, че разучаваш стъпките на Бионсе. Да, и ми се получава супер. Добре, и за тая хореография не трябва да имаш малко повече бюст. Ами не съм се замисляла. А при вас с Дидо как върви? Много добре, вече записани на уроци по китара, направо смятаме да мачкаме. Браво на него! Според мен трябва и ти да се запишеш на уроци по пеене, тъй като ви чух припева. И така. Ами, добре. Мерси тогава за съвета и успех. Айде. И на теб. Мерси. Чао. Чуля, какво ми каза? Нямала съм бюст. Зорна крава. Не беше ли настъпана котка? Трябва да измисля нещо. Да, например да се успокоиш. От този конкурс им чувство, че изобщо не те познавам. Толкова много си се променила. Живее за мига и мига живее за мен. Аз съм птица и летя, не съм олигофрен. Голям съм газар и светът е мой. Не съм крал брат, а направо съм цар. Какво е това, бе, човек? Има още малко, слушай. Човек? Това звучи се едно Джорджано пее песен на Гошът почивка. Моля? Това е експериментален стил. Нарича се акустичен рап. И как смяташ да го наречеш? Стил зле? Знаеш какво? Май ще ходиш на този конкурс като соло изпълнител. Няма да стане това. Обещала си им победата. Искам си победата. Нали не беше толкова важна победата, искаш всички да видят, че се обичаме. Така де. Ама, хайде да напишем песен за нашата любов. А не да свириш някакви глупости. Искаш ли да ти покажа една стъпка от хореографията? Това няма ли да ти даде предина пред другите? Хубаво ще звъна на Боби от Г клас. Не, чакай, не дей. Покажи ми я. Супер е, нали? Впечатляващо. Между другото, видя ли клипчета на Бея във V-Box? Какъв клип? Някой е снимал тайно Бея в салона как пее и звучи ужасно. И си сигурна, че не си го пратила ти? Естествено. Как ти хрумна? Ние сме приятелки. Да, особено напоследък. Качил го е някой си малкото пони 23. Това не е ли твой фалшив профил? Има ли значение? Това не е много спортсменско, нали знаеш? Ти на чия страна си? Аз съм жури. Технически съм нещо като Швейцария. Правиш шоколад? Не, спазвам неутралитет. Както и да е, аз отивам да тренирам. Дай цунки. Диви, диви и щастливи от нашата любов. Дай сега ти. Диви, диви и щастливи от нашата любов. Чакай, не така. Вкарай малко повече чувство, де. Диви, диви и щастливи от нашата любов. Диви, диви и щастливи от нашата любов. Не, това е ужасно. Разбираш ли? Не може да се работи така.
5 минути почивка. Ужас. Някой ме е снимал, докато се разпявам. Що бе? Няма още реклама. Това 100% е била Ива. Откъде знаеш? Така, женска интуиция, шесто чувство, както щеш го наричай. Женска интуиция. По-скоро имате спортна зоба. Упс, направих малка беля. Чакай малко, това е истинска снимка ли? Да, направих я докато бяхме на козметика. Ужас. Прилича на зомби. Ма чакай малко, ти имаш и фалшив профил. Милче, всеки втори има фалшив профил в днешно време. Добре, не се ли живяваме преклено с този конкурс? Виж какво, не ми пука за тъпи конкурс, просто искам да направим готина песен. И айде, давай, че утре са елиминациите. Айде! Диви, диви и щастливи от нашата любов. Знам, че мен искаш никой друг, само правиш ми напук. Аз обичам теб и никой друг, само теб, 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 само теб. Хубаво беше, но не ти достига въздух, моето момиче. Знаеш ли защо? Защото в част по физическо блееш. Вместо си отвориш белите дробове. Но... От мен имаш позитивно не. На мен пък много ми хареса. Наистина. Само имам едно предложение. Темпото. Може да го забързате. И тоналността. Пробвайте с половин тон по-ниско, за да ти да отпуснеш гласа да лети. Защото от мене имате едно много позитивно да. Миша? Аз ви казвам да. Продължавате. Абе, Чупче Велева е харесала нас и Ива. Дано тя се издани. Дано! Ма ти си една истинска приятелка. Когато си до мен, аз се чувствам много добре. Много добре, аз се чувствам много добре. Когато си до мен, аз се чувствам много добре. Много добре, аз се чувствам много добре. Защото в този град е все по-трудно да не заспя. Това блага ли? Забравих с текста, съжалявам. Заменя му китарата, бе! Това парче е за Цеци. Къв газар си ти, бе! Голям съм газар, не съм крал, брат, а направо съм цар. Аз съм птица и летя, не съм олигофрен, голям съм газар. Вместо си отвориш гърдите, от мен имаш много позитивно не. Какво смета, бе? Белите дробове. Ай, се отвориш, бе! Да. Вместо си отвориш белите гърди. Бе!